Здравейте хора, аз съм Дакрили, ще се метатам с хората от Омеглето и ще видим каква ще бъде тяхната реакция, след като сложиме ето така ръката. Така, от сега се извинявам, ако има псовни, пениси, миници, такива работи, да. Ако има пенис, предполагам, че ще ги закрия, обаче ако има псовни такива работи, няма да мога. Да, и да започваме. Да. Ти колко си напушен. Опрей се, бе, човек, опрей се. Санди, гледай. Сега ще покажеш коляното. Ръката ли това, кое е това? Не е коляното, ръката. ясно е дивак. Не се вързах този път, не се вързах. Не, путка. Добре, бе, малък. Не се вързах. Яша, бе. Не се вързах. Браво. Йок микрофон. Мале, да не заспиш, бе, брат. Да ти се връща. Майко. Майко. Не, стига, моля те. Сега ще знае, че не е това. Знае, че не е... Това си пръстите, маняк. Какво? Аз си забрах, че нямам микрофон. Това е плюс за мен, значи мога да говоря с вас. Дали ще се вържат, не знам. Кое е това, бе? Не се вържаха, според мен. Да, да. Да. Да, здрасти.
Добре, пана се, да. Да ги шибат. Какаджа моделяцин. Bak şimdi ne gösteriyor göte bak şimdi göte. След турци не мога да разбера. Не. Ще ще покажи. То сме мяза на такова. Как се казваше он лектор? Забравих. Я шаве. То ще фане. Направо му приуша, като ме видя хора. Точно ще фане. То също наделя. Трябва да се обърне. Ти малкото ни. Точно не. То съм много надръсан. За тези два представя. Аз съм малник, майко. То ще фани. Ще му се усмихна. То ще хване. Да му се изсмея ли? И сега. Как е? Направо приуча на човека. Как те се случва? Ако му се покая, какво ли стане? Как е? Направо им стана лошо на хората. Откъде на къде? О, ти ще много яко за видеото. Направо се окорми литкото. Който искаш ми говори. Много хубаво си направил тебе. Ето така. Така е. Велик си и си умен. И малките ли търсят такива работи, майко? Сега ще покажа хуя. Опазнам се. След това сменяне ще си показвам лицето. Ще как ще реагират. Познавам ли се, господине? Аз съм без микрофон, така че мога да си говоря. Това е последното. Това ще е последното. То си някакъв деградирал кашкавализиран. Не знам. И сега последно. Мичка. Как... Не мога да разбера какво са някакви изрази. Не спрям. Така хора, надявам се да ви е харесало. Аз бях да Крейзи и чао.